Четирима бегълци от големия град. Защо не всичко е черно, има и хубави неща? И кои са тези неща? Които не се отказват да търсят любовта. Аз много държа на теб. Обичам те, Елена. В един филм за нещата от живота, тук и сега. Не го питай, не го питай. Не го питай, защото така като не знам, все пак има някаква надежда. Ивайло Христов, Йоана Буковска, Юрий Ангелов, Диана Добрева. Малки разговори. Случва се такива работи. От 31 октомври в кината. Тази вечер ще бъде премиерата на този български филм «Малки разговори». Една човешка история, разказ, наситен със страсти, разочарование, любов, омраза, срещи и разминавания. Един филм за абдикацията, може би, на интелигенцията, отказа и да се пребори за някаква промяна, може би капитулация пред невъзможността да се промени света. Юрий Ангелов сега е при мен. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Този филм, в който участвате, сякаш е част от личната ви съдба. Да, може да се каже. Определено е моята съдба. Това направи ли ви по-автентичен и дали преживяното от вас в личния ви живот обогати ролята ви, или се случи обратното, участието ви в един такъв филм провокира мотивите ви да бъдете в самоизолация? Да ви кажа, на тази възраст вече мисля, че в природата тази висша математика, която съществува, предопределя това да няма нищо случайно. Аз се бях затворил, бях напуснал столицата, живея в едно село и дойдоха с предложение за една много малка роля в този филм. Трябваше да играе един луд. Вероятно, тези, които правят филма, трябваше да правят филма, са чували, че Юрий Ангелов е луд на Фазаново. Впоследствие ми дадоха ролята, която играе сега. Аз се гледам на екрана и също много се очудвам. Наистина, може би, тази роля ме накара отново да се върна тук. Всъщност тя ви извади от интелектуалното уединение в Фазаново. Между другото, аз съм ходил там. Едно селце, или как да го кажа, може би дори и това не е точното име, защото е едно повече от странно място, горе в Странджа, на 10 на километра от морето. Влизаш в кръчмата и това, което се случи с мен, беше шока от невероятния джаз, който се лееше. Страхотна музика, която би била украса за всеки елитен джаз клуб в световна европейска столица. Да, и сте изумен. Да, нали? и бях изумен. Да, аз също се изумявам постоянно. Аз съм около 20 години в това село. 15 години съм жител на селото. Постоянно се случват такива неща и едва наскоро разбрах защо. Защо? Се случват предимно артистични прояви. Съвсем наскоро, преди 2 седмици, дойдоха странни двама германци на двуетажни колелета с 80 кг багаж на път за Истанбул. И те са свирили на площада с местните хора, които не са много. Те са 20 жители. Но има свинар, който виртуозно свири на тъпън. И те са се почувствали много добре от тези пътуващи музиканти. Откъде на къде през Фазаново не е пътя за Истанбул. То не е пътя, да. Да, но попадат такива странни птици. Освен това, Фазаново е на Вия Понтика. Това е прелетният път на птиците. Да. Когато аз видях есента, цялото небе, в огромен микс от летящи щъркели, които на клинови идват от север, на клинови тръгват на юг. Цялото небе е почерняло и само шум от крила. Ще оцените един образ, между другото, точно за тези ята. Той е от китайското кино, тъй като иероглифа за човек на китайски прилича точно на такъв клин. И това е един образ на ято. Ето, това е иероглифа за човек. И предполагам, че всъщност има един страхотен символ дори в небето над Фазаново, което макар и на такова малко място обединява цивилизации чрез птиците и техния образ на човек. Благодарен съм на съдбата, че ми казвате това и че има възможност за този разговор. Значи, просто за това съм дошъл, може би. Наистина мястото е такова. А от лици на мигове, пенсионери вече,
отчаяни също, защото те са част от тази интелигенция на България, която безумно се отчая. Те бяха много добре подготвени. В пияно състояние аз се опитах да изразя какво ме държи в това село толкова много, че ме накара да напусна столицата, Народния театър и всичко, и цивилизацията. И един от лиците ми каза, ние имаме микрокарти на района. Това село е в геомагнитна аномалия. Селото на нестинарите, българи, където трябва да влезеш в огъня, да преодолееш инстинкта за самосъхранение, да те обхвани дуендето, а те му казват в странча прихващане, това явно се дължи на земните недра, на тази геомагнитна аномалия, която дава една артистична приповдигнатост на района. Казвате в пияно състояние. Това е нещо, което в артистичен смисъл има много голяма така проекция и не просто в българската култура, но и в световната, в руската. Черния човек, една поема на Сергей Есенин, която не знам колко е позната на широката ни публика, но така или иначе. Ах тъй ноч, що тъй ноч накавяркала, асипаят мъзги, алкоголи и така нататък. Това помага ли ви? От Сенека знам, че една-две чашки алкохол освобождават духа. Добре, но духа е избягал, за да се освободи в малкото пространство, както и в малки разговори, може би, част от сблъсъка. Да. Това не идва ли в повече? Не, сега вие ме карате да мисля. Спомням се една сутрин преди 10 дни, един вдъхновяващ разговор вие във вашето студио имахте с Камен Донев. Да. Той каза, човек е душа и тяло. Да. През живота си трупа вещи. Да, след това оставя и вещите, и тялото. Остава душата. Да. Гениално беше. Го изрази. Гениално го пожелавам му успех. Много беше хубаво вашето предаване. Тази тема се родее с това. Наистина, вероятно сме дух. Китайците са прави, може би, че ни оприличават с ято прелетни птици. Те просто така пишат. Нека да бъдем прагматици понякога. Те така си пишат. Склонен съм да им вярвам за всичко вече. Разбира се, това са птиците. Ако човек ви каже, че над вас има ето това, вие какво ще си помислите? Над мен това? Над Фазаново. Това е слънце. Ж. Да. Нали така си пишат хората. Жълто. Иначе прилича на клетка. Да. Ж. Тогава да ви... Но така или иначе започнах тази връзка, не знам как ми хрумна, просто заради събирането на култури. Малко хаотично може да изглежда, но там, където в едно малко село се слуша страхотен джаз, там спокойно може да летят и птици във формата на китайски иероглифи. Това село е от 20 жители, но има двама министри на културата, един от които съм аз. Убеден съм. Да, и ние направихме... Но на ротационен принцип, вероятно, защото... Не сме обмислили много, просто нямаме кадри за портиери и за чистачки, но върви работата. Направихме фестивал. Арт. Фест. Има още хора, които са част от културата. 7-8 художници. Те имат деца, които вече завършиха. Има диригентката на операта. Вижте, това е от друга страна страхотна подмяна, защото човек ще дойде от чужбина и ще си каже: оле-ле, какви интелектуалци са българите, вижте им селата, какво ли остава за големите градове, и ще сгрешат. Идват чужденци и гледат с детски очи. Забравят си дори къде се намират и къде са живяли. Това е проверено. Те са екзалтирани. Аз мисля, че ренесанса на нашата култура може да започне от тези малки села. Да, малки села. Малки общности, бих казал. Само, че малките общности кореспондират единствено с вътрешния си дух, и то не всички малки общности, с голямата култура. А нека да кажем сериозно. Откъде, например, ще тръгне ренесанса на българското кино? За мен той тръгва вече от младите. Бях много изненадан сега на фестивала. Попаднах Златната роза във Варна. Бях изумен и попаднах в тяхната среда. След толкова дълго оттегляне. Бях изумен, че вече няма приемственост на поколенията. И въпреки това, те правят стойностни неща. Всички критици на фестивала го четоха. Собствени открития ли са тези на младите хора? Например, малки разговори, собствено откритие ли на едно... Да не казвам ново поколение, защото не са ново поколение актьорите, които участват, но
във всеки случай е някаква нова гледна точка. В малки разговори стана това нещо, не е случайно, като че ли беше предопределено. Изключително опитни стари кримки от киното. Да, така е, да. Се съчетаха с тези прекрасни млади актриси, номинирани на първи места. Да. И стана този естествен преход между това поколение на възрастните и на младите. Това нещо, което се попрекъсна в България, ми се струва, във филма това стана добре. И накрая, много изумен, рационалният Ицко Финци каза: какво стана сега? Так му се обикнахме и трябва да се разделим. Обикновено така С нощи става. на премиерата говорихме, всички искат да се срещаме отново. Но работата не е вече в наши ръце. Вече има среща с публиката и филма ще работи за това. Ние, екипа, не можем. Само, че филма какво ще съобщи на публиката? Има ли публика, която да разбере дълбочината на това, което филма иска да съобщи? Аз мисля, че не трябва да се подценява публиката. Нищо, че така сега владее зверството, екшъна в филмите, по подобие на американските. Този филм е направен наистина по Войчо Ваньо на Чехов. Той реставрира човещината. Човещината е във всеки човек. Независимо дали слуша чалга, играе бокс или пише книги. Мисля, казвам го със самочувствие, защото вече си сверих часовника с публиката на първите две премиери с публика. Докосва човешкото. Той Чехов, може би, е причината. Чехов е също част от това, за което и аз не знам откъде свише дойде да си говорим за преплитането на култури. Има нещо наистина чеховско и в този сюжет на малки разговори, и в начина, по който се живее в едно такова село. Само че ако на времето хората са вярвали в нещо, което е висше и което може дори в осамотение да направлява живота им, днес ние сме рожба на атеистична култура. Да, определено. И това не прекъсва ли една от най-важните чеховски нишки? Не, аз не мисля, че особено така тривиално религиозен е бил Чехов. Не, но все пак времето е било такова. Да. Не. Мисля, че идва нещо ново, падат границите, наистина може би Водолея вече действа. Човек търси човещината и дълбоката си, по-дълбоката религиозност търси. Преосмисляне. Тя може да бъде вярата. навсякъде, нали? Тя може да бъде на пазара, в кръчмата, в симфоничния концерт. Тя е навсякъде. Където кръчмата пристанище разкрива на виното горчивата червена светлина, както е написал Иван Пейчев. Да. Там е място, на което много сигурно се чете и се мисли. Да, някакси... Вие как съчетавате обаче? Ето сега сте в малки разговори, преди това бяхте в филма Баклава. Да. Там не се ли почувствахте необичайно? Не, ни най-малко. А в Баклава аз приех да участвам, защото филма нямаше бюджет и аз съм единствен от, може би, от актьорите, които могат да си позволят разкошно да играят без хонорар. Защо си позволявате този разкош? Защото имате твърде много или защото толкова много нямате, че ви е все едно? Да, и от двете. Но в Баклава стана нещо... Аз съм горд с участието си в Баклава, въпреки тези провокативни разследвания на прокуратурата. Сега за сираците сме наясно, нали? Английската телевизия показа за инвалидите сирачета. Аз бях изумен от срещата с сирачетата на центъра на Бургас. Там е страшно. На нас не ни изнесе гледката, но тя съществува. Просто беше ужасно. Първо ме грабна сценария, литературния, затова се съгласих да играя, но след това и аз бях шокиран. Режисьорът е младо момче, той е на годините на моя син. Това са нашите деца, които избягаха в чужбина. И те казват: не живеете добре, господа. Да, не ни изнася да погледнем грозната истина. Вие се сблъсквате всяка сутрин в вашето хубаво предаване с това. Това сблъскваме се, сблъскваме се. Между другото, от 2 дни публиката, която ни се обажда, сякаш е променена като с магическа пръчка.